Александър Иванов, категория скил 2 на 25. Пет. 10. Вече тук ще навлезем в пространството на Петя. Да. 10. И тук са още 10. И от другата страна. И щангата. Същото. Да. И щангата е 20 кг. Казва се там. И 20 кг щангата, да. От тук са там 20 см. Така, и сега измери тази линия. Коя? И тази. Добре. В началото до тук са 7, даже 76. Странна тази щанга, ама... Странна тази щанга, ама... Че не пише, смисъл, че Чакай сега само да го наместим. Пламене? Я ела го намести това купече. Наместя да се вижда сега. Кои да се вижда? Ами сега ще да се вижда, виж как е да... Штангата не се вижда. Не се вижда, да. Меча и той приключи. Знам ти как се движи и как се работи с него. Чакай. Саша, я дигни ръцете, като си там до щангата. Ама той виж, че не са... Не се вижда щангата? Не се вижда, да. Всякакви... Е така, май, добре. Да, добре. Това, защото у нас е такова. Опа. Малко технически проблеми тук. Ми пробвах всичко. Да, премести малко нататък щангата, ако обичаш. Така. Ема той от мъртвата му тягаш ли? Да. Да, момче. Не, да пускаме ли? Като кажеш. Пускам. Пет. Имаш още 10. Давай. Хубаво краката се бере в една линия за това. Да, Саша. Събери хубаво краката, така. Лекичко. Хубаво събери краката в една линия, така. Пускай, да. Това колко килограма са? 75. Правиш ли още опити? Не. Браво, много добре. Още да качаме ли? Не. Само щангата. Ще правиш Три, браво, погано слушай. Колко искаш? 90 на квина. 90. Не мога да го кача. Не ми дава да кача. Давай. Порката, някой да. Ама никъде не слушам. Може да не
Пише, че е по... Ай, само едно, само едно. Да, трябва да си модифицираш акаунта. Ай, То ще изпрати SMS. Да опили, че го направя. Как ставаш? ай. 60 даба. Имаш време. Още 2 минути не са минали. Не знам, човек. 3 минути и половина. 3 минути и половина. Ще се работи, ама Имаш време, давай. Мисли сега с даба ли за време? Може би, че ми пращаш SMS, сега пак ми изписа, че ми... ма ние ще не се обработва с по-добре. Не знам какво става по. Ако такова мога да изключа това профили и ти дам друг просто. Добре, ако може да го беше добре, защото нямам повече. Само крайно се изключи. Ма я стой в кадъра, не излизай. Не побута. Давай поне този клип да качвам я съобщено на вече. Защото ми мука. 45 направени. Ами не се слушам, да. 15-та. Ай, 15. Боже мой. Ай, бъде. Това не съм го правила. Дават се фит 3, не ти е някаква дрибна. Не съм аз. Ай, още 7. Давай. Още не са изтекли 4 минути. Има време. Айде, Петя! Пешна сигурност, защото не трябва да 6 готовности. 4 лолока. Давай, 2 минути имаш, айде. Как се пишеш? Чакай. Да. Браво, Петя! Чакай, пия. Появане. Да. Оп, готово. Не сега вече трябва Я пробвай се. Кратка почивка. Дай, тръгвай. Ама нали няма, че го да не съжда. Има, нали трябва да ми го пратиш? Да. Те да сам не гледам. На лолока. Чакай, нищо не Ай, тръгвай, бъде. Тръгвай. Това не е само. Да, може да... Изтека на 4 минути, сега вече е официалната. Да, не пои искането с поделяне. Още една. Ай, давай, тръгвай. Тръгвай. Готов си. Айде, давай на 80. Чакай да пусна. Една минута. Ай, бъде, изслухай колко има тук. Един път. 30 секунди. Се дава, че качването е неуспешно. Дай малко. Това не е топичка. Така. 12. Другият ти вариант. Имаш 30 секунди. 15. Нещо не можем да се видим. Нали имаш някакъв вариант, някакъв... Аз това ще разказвам друга Имаш 25 секунди. 1. Давай, Сашенце. 20. Не имаш ли го да прави? Сигурно? 10. Екаре. 32 имаш. 20. Готов си. Давай. Дай, момче, 4 качвания. Хубави. Хубаво се качвай. 40. Аре, Връщай, Саше, не дръж. Саше, събери се. Не дръж толкова много нагоре. Хубаво е да го Чаква се Wi-Fi. Добре, пусни му Wi-Fi на зала, да? Така, връщай. Така, 1. Много добре. Бързай. почваш ли? Изчакам да се Давай! Връщай, момче, връщай, не дръж там. Добре. Давай, поеми въздух. Има проблема. Давай. Грижи си да почваш тия добре. Ръката на линията, давай, връщай. Ръце? Давай още една. Четири, добре. Браво! Сякай хубаво коляно, момче. Браво, Саше.
6 минути младенци, когато си готов. 30. 40, готов. 30. Хубаво стягай голямата. Давай. Едно, давай. Едно. Давай. А така, не дръж там и забързай. Давай още едната. Давай, връщай. Давай. 60 бой, на 60 Ти си готов да излюбва. От 105 на 110. Да, от 115 на 120. А така е, как? Давай. Кафе, цигара. 3. Айде, хубавото на тебе. Как ти помоли нещо? Имаш плата рецепция. Венозно дясно може да става. 4 половина. Не връща задната линия, само да отворя. Връщай. Ай, младенски. Но, хубаво ръчете на линията. Давай. Не, на просто за Стегна него долу. клип не мога. Обърна това. А, не, загижда. Просто е много голямо клипа. Така, давай, Да. Какво да носим? Единици, двойки носим, два носим. Те и последна една. Десет. Готово. 20. 30. 40. 50. 60. 70. Стига. Една. Хубава изтегната, Сашенце. Давай. Давай, момче, давай. Давай. Хубаво ръцете на двете, хубаво. Връщай. Да. Добре. Браво, Саше. Да. Значи, какво ще правиш още много за 20? Айде, давай, след това солта. Дай! Айде, почни с малко. Имаш една минута. Айде, като се бегнат имаш. Цикли гъл. Почни с малко. Седи някъде, ма не е почал краката. Саша Симова. Съветник. Ние ми за какво съм тук? Малко маяч не ви си капа. Имаш време. Имаш 3 минути. Се класираш, пак ще се придам. Позволява, не успях. Добре, добре. Минута и 20. Минута и 10. Аз съм преди да вършите на едно телефон.
30 секунди. Пресия! Дай! Дай! Цяло махаш, червена и жълта знаш. Сега сме къпси на стане. Чакай се. 30 секунди имаш. Омади ми се като имам 10. Снимам ти телефона. 20 секунди. 15 секунди. И сега след малко ще изтекат. 10. Донесла съм ти жълти. А. 5 секунди. Дай, ти си младежко. Преша! Дай! Е, младенски! Специално за теб. Няма как, знаеш как ми действаш. От миналата година знаеш как ми е. Човеш нямам права. Свитни езици, какво ще се каже, да? Оригинално от Турция. 10. 20. Шмай модели. 20. 10. 20. Сега е стека за 13 минути и започва. Да. Абе, то с малко нещо не сме го направили. Ми е така някак си да стои да може да се вижда. Аз ще държа. Да се вижда. Това нямаше да бъде възможно. И за те също Саши. Аз съм брал към тебе. Си баш фена. Моя пръст не 20 секунди, Сашенце. Ай, Саша, можеш и стачкаш сам, давай. Саша, когато си готов, 14-та минута вече тече. Какво се събери, стигни се. Слушай с плана. По-пълно с точки. Давай, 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 давай. Саша. Добре. Беше сигурна да те. Всеки опитвам YouTube излиза с решаваш да виж, Мой 5. Ако ти филмиш, не мога да ги опитвам. аз съм качал и Сега има вече 5 минути. Добре, добре. има нищо, че за първите проблеми не било. Давай, Петя! Още нямаш 16. Слагай плана и сега. Така, 16 са вече. Хубаво се стигни, момче. Давай, Сашенце. Ставай, ставай. Слагай 98 направо. Виж, аз така мина. Слагаме от двете страни от 2,5.
Ако не е, ще само... 17 и 20. Стана ли клип? Качи ли съм? Сега пак го мъчи в това. Ама Google ли? И в двете, да сега ли кажа? Ти си голям. Ще го ними 20 и няколко минути е това. Колкото е малко по-грабно. Той един гигабайт. Пейса става 18. 18 сашенци. Айде, момче, хубаво се събери. Стигни са. Стигни хубаво. Бързи лапки, сашенци, и нагоре буташ. Давай, момче. Бързо! Давай, момче. Правим ли 100? Правим ги. Той може още ме. Да, бил съм от него, майка ми не знае. Айде, Сашенци, ей там. Саша, не го слушай, после ще говорим, стигни са хубаво. 19 и 20. Хубаво се стигни, служи си колана, не мисли за нищо, просто ги стани. 19 и 30. Айде, Сашенци, давай, моето момче. Давай. Хубаво се концентрирай. Стягай хубаво клякай и бързи лапки. Ставай, давай, момче. Ставай, ставай. Good job, така или иначе. Браво, Сашенци. Това е. Не спираме. 8-9. Времето изтече, стежите сме ги показали. Стоп.